Коя е Като най-хубавата много пица в знаеш, Доминус, капаняк. бе? Най-ефтината Рик. пица в Доминус ли ка? Най-хубавата пица в Най-хубавата. Доминус. Чик-чирик. Мастер Бургерс. Чик-чирик. Да, Мастер Бургер е много добра. Ама тази чик-чирик май няма да пробваме. Не, пробвал съм я. Реално, замисли голяма мастер бургер на не джамбо, голяма с Филаделфия вътре в Най-доброто. тестото. Инсейн. Най-доброто. Да. Коричката в тестото. Коричката, не в тестото. Коричката не е ли тесто също, идиот? Друг ви има преди. Извинявай. Аз ме даде кура с коричката бяла. Извинявай. А с какво тесто го вземете? Традиционно или италиански стил? Традиционно. Че Тре- италиански е traditional. 1 грам тесто, баце. Не трябва да То се мога яде. много едно- погледнеш през него. Едно боулинг топче, билярд топче. Е, тя голямата е много малка, брат. Не е малка. Ама тя и за мен и за приятелката ми. И знаеш, че понякога правят такива промоции вторника, ако си я вземеш от място, може две да вземеш на цената на една. Те комбинирате Не, бе, не голяма сме ли пица, вторник, спилеш бе? го преди ястие. И два броя Карлсберг. Аз местя. Айде, чао. Две Айде. средни Да, пици. се преместя. На средната пица може ли да се добавя такова нещо, е? Може да. Ма вземи голяма, няма смисъл Да. средна. Защото има две средни пици с две Я коли за доядеш 30. ти, просто. Марио, две големи, бе, приятел. Две големи, ако не я изяде, я дояжеш ти. Але, как мога някой да си взима нещо друго, освен голямо, примерно от среден дюнер, брат? Ма аз как Май, джамбо май. да взема, бе, брат? Ма джамбо не мога да слагаш в коричката. Е, много пари ще дам, бе. Аз съм студент. Две големи 35 лева, брат. Една джамбо На две 20 лева. големи, мой ли си? Този студент почти да работиш. Ма джамбото не е джамбо, както си Бачка. го представяш. Реално е просто малко по-голямо от голямата. Е, да, Не е по-голяма, джамбо. 300 грама по-голяма, брат. Малко ли? Да, чик-чирик традиционно ще е. Голямо джамбо. Биг Дади. Най ще я пробваме тази чик-чирик, ако ме зори си мошенник. Не, не, не. Да, не съм я чул. Или чик-чирик, или чикенита. Май чикенита е по-добра. Защото Чикените чикените има различни... има Не знам, пеперони. сравни ги. Чик-чирик и чикенита. Ми чик-чирика е доматен сос, моцарела, крехко пиле, топено сирене и царевица. Тя ще е добре. А пък чикенитата е доматен сос, моцарела, пилешко филе, пеперони, домати и ментал. Чик-чирик май е добре. Май чик-чирик, да. Защо ми някакви пици дет не са кръгли, бе, брат. Представ е кръгъл, ама. Правоъгълна на пица, приготвена в тавичка. Доматен сос, моцарела, италиански Аз салам знам малката Милано. пичка. Оле, тази ще е много яка, брат. Пица Тексас. Барбекю сос, ементал, моцарела, чедър сирене, карамелизиран лук. Доскоро не знае какво е. После пърдиш. И къде Не ти... знаеш какво е? И дърпано телешко, брат. Ементал не е знал. Не мога да те чуя, че не спират да лафат. Ементал каза. Ментал не знаех доскоро какво е. Ясно. Питат го на ресторанта Ементал, искате ли? Не съм ментал, бе, брат. Какво говориш? Вярно ли е, бе, коце? Обиди ме, бе. Обиди ме. Не, наистина ли го мислиш? Наистина ли? А реално две средни пици ще излядат по-голяма от една джамбо, нали? Не мисля. Средната пица, брат, ти е колко... 500 грама. 500 грама, Джамбо. това е една хапка, бе. Джамбото е Нищо, 1000. Грама, аз ако не ям кило и половина, не се наяждам, бе. Марио, дали ще дадеш 40 или 50 лева? То тук е дали ще дам 20 или 35, брат. Ето същото като 40. Да, заради някаква тъпа Филаделфия, брат. Аз се Бе, не е тръгвам. тъпо, размер Стой на място, стой на място. Помощ! А, ето бе, Не, семейно не, комбо. Помощ! Две големи пици, чоко пай и кока-кола.